През последните седмици политическата обстановка беше взривоопасна. Да, България предложи декларация със 7 приоритетни закона. В началото всички политически сили в парламента изразиха желание да участват в тези разговори, но след тях се оказа, че няма подкрепа. Междувременно президентът Румен Радев връчи втория мандат на Продължаваме промяната демократична България, който беше върнат неизпълнен. Вървим ли към избори, господин Мирчев? По-скоро вървим и го казвам със съжаление, защото успяхме да подобрим всички рекорди по пресрочно проведени парламентарни избори. И в Африка няма толкова често, 7 пъти за 3 години. И е съвсем въпрос на друг анализ, защо стигна до тук. Това, което ние искахме да направим, да предотвратим това. Не на всяка цена, а поставяйки отново нашите приоритети, които в годините винаги сме поставили. Това беше и причината да опитаме, не просто да съставим правителство, и както Бойко Борисов изборната нощ, помните, каза: аз съм победител, бия с 10% и поради тази причина премиера ще бъде от ГЕРБ, еди кои си министри ще бъдат от ГЕРБ, нищо подобно. Ние винаги във времето сме казвали, искаме тези реформи, искаме реформа в съдебната система, реформите в службите, искаме България да влезе в еврозоната, искаме България да влезе в Шенген. Но не търсихме просто бланкетна подкрепа от партиите. Търсихме много ясен ангажимент, който се изразява с приемането на тази декларация от Народното събрание. Когато всички партии застанат с една обща декларация за Народното събрание, се обединят около тези 7 приоритета, които са много конкретни. Между другото, вътре в тях влиза и Плана за възстановяване и устойчивост, които са 10 милиарда в българската икономика. И разчитахме, че партиите ще се обединят върху тях. Те могат да бъдат назовани с общото антикорупционни мерки или инициативи. На пръв поглед всички казват, да, ние искаме да се борим с корупцията, тя ни е огромен проблем, но всъщност тогава, когато вече трябва да се поеме реалния ангажимент, това нещо не се случва и това беше основния препъни камък. Реална подкрепа ние не получихме. Тъй като тук не става дума просто за борба с корупцията. За това, което не искахме да приемем, се крие по-добър начин на живот за българите. Давам веднага пример. За съдебната реформа не стои просто желанието на Христо Иванов, българската съдебна система и българската прокуратура да изглежда като европейска. Тук става дума за следното. Представете си, имате две фирми. Имат търговски спор за 5 милиона лева. Едната е по-конкурентно способна, другата не толкова. Побеждава тази, не която има право да спечели и фактите са в нейна полза, а тази, която има съответния контакт в съответния съд, дава един лек подкуп на конкретно лице и изведнъж тези 5 милиона отиват при нея. Което означава, че едната оцелява, другата не. В резултат на това, всеки един от нас, като служител, като работник, няма да има възможност да постъпи, например, на работа в по-конкретно способната фирма. Обратното. Когато в бизнеса се случват тези неща, в реалната икономика, сега това си го представете мащабирно в цялата страна, ние имаме огромен проблем. Защото и бизнеса не е нормален бизнес. И когато един бизнес знае как може да си реши проблема или да не си го реши в съда, за едни това е пречка да инвестират, което веднага влияе на качеството на живот, защото тук става дума за по-малка възможност за добра реализация, за по-ниски заплати. Ето как съдебната система пряко влияе на всички граждани. Това искахме ние в тази декларация и срока, между другото, за реализиране на тези мерки е 2-3 месеца. Не ставаше дума за нищо повече като време. За съжаление не се получи. Ще продължаваме да поставяме точно тези теми, точно тези въпроси, за да може евентуално следващия парламент да се получат нещата. Наистина ли очаквахте подкрепа, след като Продължаваме промяната още в началото декларира, че вървим към избори? Вървим към избори и между другото логичното беше ние да не получим подкрепа. Ако ГЕРБ и останалите искаха наистина това да се случи, тя ротацията щеше да се осъществи още в предния парламент. Ротацията трябва да напълним тогава, се провали поради една единствена причина. Пеевски не искаше тя да се случи, защото усети, че губи властта в съдебната система. До сега как беше? Пеевски държи съдебната система, държи службите, държи много институции през главния прокурор и властта, която той има. Защото когато имаш главния прокурор в една страна, като България със старата конституция, притежаваш всичко. Пеевски след промените в конституцията видя, че тази власт му се изплъзва. И то много бързо. Притесни се и това бе причината да поиска
бързи избори, за да може след тези бързи избори да се вкарат съответните корекции през регулаторите, т.е. той да успее да запази частично своята власт през регулаторите. Това бе и причината ние да отидем на тези бързи избори. Както виждаме в последните седмици, малко му се пообъркаха сметките, защото това, което той направи, е, че прекали. Просто той няма никаква мяра. Само Делян Пеевски ли е проблема? Защото личи една симпатия към ДПС на Ахмед Доган и като че ли в ролята на лошия се оказва Пеевски. Само той ли е виновен за това състояние на нещата? Съвсем откровен ще бъда. Не се концентрирам върху личността на Пеевски. Трябва да бъдем честни и да кажем следното. В българската политика, в българското общество, в годините, ролята, която изпълнява Пеевски в момента, се изпълнява от различни хора. Като Илия Павлов, например. Нашата цел е никога повече, никога хора като Пеевски да не бъдат на политическия терен, да се превръщат в брокери в съдебната система, да контролират службите, да контролират голяма част от медиите, да контролират политиката, прокуратурата и институциите и регулаторите практически да имат цялата власт в държавата. Трябва да сме наясно със следното. Дори в момента Пеевски да отиде на политическото бунище, след него ще се появи нов Пеевски. Ако ние не променим законите, не променим фундамента, така че никога да не може да се случва това. Никога да не може да се ражда нов Пеевски, който да узурпира цялата власт в България. Това, ще ви дам пример, винаги ще се намери, винаги, един по-така умен, комбинативен човек, който е сравнително брутален в действията си, с не особено висока степен на така морални граници, който да изпълнява тази роля. Днес е Пеевски, вчера беше Илия Павлов, утре това може да е Красо Черния, например. Такива хора на терен има много, такива хора, които са готови да вземат тази роля. И ако ние си мислим, че ако сега Пеевски отиде на политическото бунище, решаваме проблема, не. Той не е персонален и затова ние не сме се концентрирали върху Пеевски. Истинския проблем, големия проблем е фигурата на този човек, който може да бъде много овластен, да бъде маша на политици, в един момент самия той да се превърне в силен политик и от това всъщност губи цялото общество. Нов Пеевски просто не трябва да има и ще се постараем да направим всичко възможно това да се случи по този начин. Докъде ще стигне съдебната реформа при едни нови избори? Това ще разберем още в следващите дни, тъй като се очаква решение на Конституционния съд, касаещо промените в Конституцията. Нашето притеснение е, че се оказва натиск над Конституционния съд под една или друга форма. Индикациите са, че това идва от Пеевски, от кръга около Пеевски и хора, които имат интерес промените в Конституцията да отпаднат. Парадоксалното е, че Европа ги харесва тези промени. Брюксел ги харесва, ръкопляска, всички отзиви оттам са много добри. Ако си спомняте, 21-а година Нидерландия ни отказа да влезем в Шенген. Да. Тогава Нидерландия каза следното. Не може да влезете в Шенген, просто защото нямате върховенство на правото. Няма справедливост, няма справедлив процес в България. И Нидерландия каза, ние няма да ви пуснем Шенген. Аз присъствах на разговор. Повода беше с Бойко Борисов и Пеевски, повода беше въоръжението за Украина и помощта на България за Украина, но тогава Пеевски, си спомням, извън темата завърши следното. Ето сега, като приеме промените в Конституцията и Нидерландия ще ни пусне в Шенген и всичко ще бъде наред. Това са думи на Пеевски, които той ги изрече на една от двете ни срещи пред мен. Тоест, той сами имаше това мислене и то така стана. Ние приехме правилните промени в Конституцията. Европа ги хареса. Нидерландия не пусна в Шенген, защото каза, ето вие вече имате върховенство на правото. Но сега сме на път Конституционния съд да кажем и не. Тези промени не са правилни и те, възможно част от тях да отпаднат под една или друга форма. Не презюмирам, не знам какво ще бъде решението от Конституционния съд, но разбирайки за натиска, който се оказва върху самия Конституционния съд, съм силно притеснен, но още повече, че той е политически орган, той не е съд сам по себе си. И съм притеснен и като политик, и като гражданин за това, което може да се случи. И за последствията, които това ще има и върху Шенген, и върху еврозоната, и върху обществото ни. Няма ли противоречие? Вие казахте, че самия Пеевски е бил за промените,
в Конституцията, а сега изведнъж той натиска Конституционния съд да ги върне. Плана на Пеевски беше да след промените в Конституцията, които отслабват неговата власт, през регулаторите той да възстанови контрола, който има върху държавата. Тогава, ако помните, Деслава Танасова казва в BTV в едно интервю, че ще се разделят по една трета регулаторите. Ние не се съгласихме на това, защото ако се бяхме съгласили, това означава като политическа формация Продължаваме промяната Демократична България да не правим нищо, да запазим сегашното състояние на нещата, защото ГЕРБ и ДПС щяха да получат над 60% от членовете в регулаторите. Ние не искахме това да се случва по този начин. Трябваше да има много ясен конкурсен принцип и тези хора, които са в регулаторите, като това е много дълга власт. Това е 5, 6, 7 години, в зависимост от самия регулатор. И тя оказва влияние, тази власт оказва влияние върху нашето ежедневие. Тогава, когато ние съгласим на нещо подобно, цялата тази борба, всички тези протести, цялото това доверие, което ние получихме от хората, ние го хвърляме в коша. Това беше причината ние да не се съгласим, в резултат на което отиваме на избори, а отиваме на избори просто защото когато Пеевски изгуби и съдебната система, и влиянието си е там, и влиянието си в регулаторите, цялостното му влияние се разклаща много, той няма интерес това нещо да продължава и това бе причината да отидем на избори. Той пък там да демонстрира сила, ДПС да стане втора политическа формация и оттам да бъдат назначени подходящите хора в регулаторите. Както виждате, този план се провали на този етап. Веднага възниква въпроса, защо вие, когато имахте правителството на Кирил Петков, не свършихте по-голямата част от работата? Защото нямахме достатъчно гласове за регулаторите. И това е самата истина. Не можехме да подменим, особено там, където има нужда от 160 гласа, ние нямаше как да ги сменим, за съжаление. А защо толкова бързо при такова доверие падна кабинета на Кирил Петков? Защото беше в сложна коалиция и защото Пеевски дръпна шалтера да има такъв народ в подходящия момент, по подходящия начин. Да, и това се случи тогава. Да поговорим за вашите грешки. Нашите грешки са много. Особено сега при последното управление, ние наистина не можахме да обясним на хората защо говорихме с ДПС. Въпреки, че сме го казвали много пъти още от 2020 година. Винаги на въпроса, вашата основна цел е да промените конституцията, но за нея ви трябва 160 гласа. Всеки питаше, вие няма да имате 160 гласа на избори. Ние бяхме съгласни с това. Никой не е правил 160 депутати. Но на въпроса с кой ще разговаряте за Конституцията, ни казахме с всички. И наистина, когато започнаха разговорите за промените в Конституцията, ние опитахме под една или друга форма да разговаряме с всички. Имаше такива, с които разговор не можеше да има. Например, Възраждане, те казват, излезем от НАТО, излезем от Европейския съюз, няма да приемем еврото и тогава да говорим. И нямаме разговор с Възраждане. Но с ДПС още от 2020 година сме казвали, че ще седим една маса и ще говорим. И всъщност Конституцията мина с гласовете на ДПС. Нашия проблем е, че това не можахме да го обясним. Защото заради насаждане в обществото поява на конкретни говорители, оптиката за хората стана, че все едно ние сядаме на една трапеза с Пеевски и си разделяме някакви порции власт. Разделяме си министри, разделяме си европейски бюджетни пари. Нищо подобно не се е случило. Разговорите на Христо Иванов с Делян Пеевски са били изключително по отношение на промените в Конституцията и това винаги е било наша основна цел. Това, че Пеевски излизаше и говореше и даваше така доста силна с силни думи, обясняваше какво ще се случи в страната, това си бяха решаване на вътрешни проблеми негови в ДПС, за да покаже той сила. Това обаче влияеше много зле на хората, които не вярваха на нас и чието двери не искаха на изборите. Те си казваха, чакайте какво стана. Аз тези, които гласувах, започнаха да работят заедно с Делян Пеевски в правителството. Няма подобно нещо. Но наистина изглеждаше така. Нашата грешка беше, че ние по никакъв начин това не успяхме да го обясним добре на хората и да платихме съответната цена. Надявам се да не повтаряме тази грешка повече. Това ли е единствената грешка? Не, и много други грешки, като започнете с и кадрови, и комуникационни, букет от грешки имахме и вижте, и ще продължаваме да правим грешки. Най-малкото, защото тази среда е доста и медийната, и обществената е доста отровна в момента. И това не го казвам като оправдание, а грешки нормално да се правят. Тук важното е
всеки прави грешки. Въпросът е да не отстъпваме от принципите си. Аз мога да ви кажа, да, направихме много грешки и да, платихме много висока цена. Христо Иванов, да, България подаде оставка за това. И по отговорност излезе от Народното събрание. И това са фактите. И да, направихме ги тези грешки. Но искам да ви кажа и друго. Ние от принципите си не отстъпихме по никакъв начин. И това се вижда и в момента. Това показаха хората, които не излязоха да гласуват. Те не отиваха при друга партия. Те просто не излязоха да гласуват. Огромен брой, за съжаление. Но ние от принципите си не отстъпихме и мога да ви гарантирам, че няма да отстъпим от тук нататък. Как ще направите така, че да върнете доверието на тези хора, негласуващи? Ще ни бъде много трудно. Защото аз не съм убеден дали това, което направихме в този втори мандат, с тази декларация, този наш ход беше добре, дали ние го артикулирахме достатъчно добре, дали хората го разбраха достатъчно добре. Това, което мога да им гарантирам обаче, тъй като в последните дни си ги посветих на гледане на стари интервюта наши, които сме давали, опитвайки се да сравня какви са разликите, например, между 2020 година, 2021, 2022, 2023 и 2024. Установявам, че ние говорим едно и също нещо. Нашите приоритети са едни и същи. Еврозоната, Шенген, съдебната реформа, дори реформата, службите, регулаторите, дори само тези неща се случват в България в момента. Е повече, отколкото за последните 20 години. И знаете ли, това може да стане в рамките на 2 месеца. Надявам се в предстоящата предизборна кампания това да успеем да обясним добре на хората. Ако това да успеем добре да обясним на хората, ние сме свършили работата. И най-важното, те този път да излязат да гласуват, защото без да искам да плаша никого. Но ако на тези избори не излязат всички масово да гласуват, ние не просто ще имаме възраждане, не просто ще имаме величие в парламента. Може да имаме едно възрожденско величие. И тогава следващата стъпка, тъй като пак няма да може да бъде сформиран кабинет, най-вероятно ще бъде президентска република. Всички видяхме какво е президентска република при служебните кабинети на парламент. Когато в България дадеш властта на един човек и той е толкова силно властен, колкото беше Радев, защото Радев събуждаше сутринта, решава да смени шефа на ДАНС и Радев, който е назначил премиера, предлага на премиера да предложи да бъде сменен шефа на ДАНС, но той на кой предлага? На президента. Т.е. Радев сутринта рано предлага на себе си да бъде сменен шефа на ДАНС, той бива сменен. Това е контрразузнаването. Тук има разделение на властите. Ние сме в много тежък конфликт с духа на Конституцията и духа на начин на функциониране още на обществото ни. Тогава, когато ние станем президентска република, след всичките тези парламентарни провали, които също и ние влизаме в този кюб, без въобще да бягаме от отговорност, нищо добро не ни чака като общество. Тогава пътя на копринката и тези корупционни практики ще ни се струват като майка Тереза в сравнение с това, което ни предстои. И трябва да сме много внимателни. Кой би могъл да промени, да предложи такава промяна кардинална в Конституцията към президентска република? И Велико народно събрание. Да, но то не се случва току така. То не се случва току така, но в момента, в който ние покажем тази фригидност и по-скоро импотентност в рамките на 3 години 7 парламента, в един момент самото общество ще стигне до този етап на размисли. Затова опитваме да се държим разумно. Затова опитахме в тези разговори да вкараме нормален, да влезем в диалог, да обясним по нормален начин какво искаме да направим, да опитаме останалите партии да застанат зад нас, да приемем това законодателство. Вие разбирате ли, че в рамките на 2-3 месеца, много хора, аз съм сигурен, аз лично изпитвам гняв като гражданин, не като политик. Ние за 2-3 месеца може да приемем достатъчно закони, за да влязат 10 милиарда плана за възстановяване в българската икономика и да се решим проблема с еврозоната и с Шенген. За 2-3 месеца работа. Ние за 3 години губим време за 7 пъти избори и сме дали 700 милиона лева за избори. Една магистрала пари са това. Дори няма да изчислявам колко детски болници са. А за 2-3 месеца можем да решим куп проблеми. И закон за съдебната власт, да реформираме съдебната система, въобще да сложим България на нова писта. Със съжаление да го кажа, да почнем да гоним Румъния. Но Румъния няма политическа воля. И когато, да, тя не изпревари отдавна. И когато няма политическа воля за това, се случва това, което наблюдаваме днес. И тогава вече на никой няма да се очуди, когато стане дума за Велико народно събрание, президентска република, защото някой ще даде лесната рецепта и ще каже, партиите показаха, че не могат,
Обаче аз, ако взема цялата власт, ще ви реша всички проблеми. Ние знаем, че това няма да се случи. Но също така знаем, че хората, уверили се, че партиите са показали тежка импотентност, ще преминат към този вариант и голяма част от тях ще отидат и ще се подлъжат. Трябва да го избегнем този сценарий и всичко, което зависи от нас, ние ще го направим. А кога сме успели, и то дори само за тези 2-3 месеца, ще разберем тогава, когато видим български политик в затвора. Такъв все още ние не сме виждали. За разлика от Румъния. Точно така. Нито един депутат, нито един премиер, нито един министър български. Румъния си има 2 правителства там. И нивото на, както казваше баба ми, срама нямаме в България. Защото в Румъния, например, главният прокурор го бяха изловили да се движи с кортеж в период, в който той няма право на този кортеж. Той подаде оставка тогава. В България такова нещо не се случва. Вие забележете, в момента Делян Пески му лепят на централата плакати, почетният председател му иска оставката, половината структури му иска оставката, той дори не си мисли да подава оставка. Властта се стиска до последно по всякакъв начин и мене ме притеснява, че не просто законите в Румъния вече са други. Самото състояние на обществото е друго. Румънците възприемат света по различен начин. И ние сме много далеч от това. Ние сме много закъснели с тези промени, но трябва да ги направим сега. И затова е важно на следващите избори максимално много хора да гласуват. За да можем ние да имаме по-голяма тежест в парламента. Едно е да се с 15 депутати, едно е с 39, едно е с 63, едно е с 80. Когато имаш 80, ти диктуваш темпото. И когато хората се уверят, че ние в последните 4-5 години винаги говорим едно и също и винаги правим това, което сме обещали. Се надявам да не подкрепят на следващите избори, за да ги имаме тези 80 депутати, с които да можем да окажем достатъчно натиск върху останалите политически сили, за да могат тези реформи да бъдат приети. Според вас стана въпрос пак за Делян Пеевски. Откъде тази връжда между президента и Пеевски? Как я разчитате вие? Трябва да ви кажа, че тя ми изглежда доста театрална. Театрална, защото Делян Пеевски нарича президента мажоретка, доколкото чух, президента отговаря, че такива като него не трябва да са в българската политика, с което ние сме съгласни. Рядко не се случва с президента, но е доста театрално. Например, има много по-важен въпрос. Делян Пеевски използва охрана от Националната служба за охрана. Да, вие го обявихте. Да. Защо използва той Националната служба за охрана? Като какъв? Защо? Не мога да ви кажа. Обаче се сещам, че Националната служба за охрана е на подчинение на президента. Ето, президента може, например, да провери и да попита Националната служба за охрана, защо Делян Пеевски близо година използва, и то доста сериозно, охранители от НСО. Каква може да е причината, дали има външна заплаха, каква е ролята на ДАНС в това нещо. Ако има външна заплаха, откъде е дошъл сигнала, как се получило това. И всички тези въпроси трябва да се отговоря. Ако президента наистина в тази си връжда с Делян Пеевски, тя не беше просто театрална, а имаше някакъв елемент на истинност, той ще да провери какво, защо не се опази Делян Пеевски. Да ви напомня, охраната на Делян Пеевски беше премахната след акцията ни в Росенец. Тогава се разбра, че и на Доган, и на Пеевски, и двамата ползваха НСО. Всички бяха шешардисани от това, почетният председател какво общо има, както и Пеевски. И от тогава Доган не си е възстановявал охраната. Доган си няма НСО. Но Пеевски си е възстановил охраната и просто трябва да се види, се направи един одит, как се случило това нещо, с какви аргументи. Този сигнал, ако имало някакъв сигнал и той е дошъл в някой от службите, как е дошъл, от коя служба е дошъл, някакъв одитен процес трябва да се направи, защото иначе някой може да остане с впечатлението, че ако се казваш Делян Пеевски, имаш много силно влияние върху службите. Например, имаш заместник шеф в ДАНС. Този заместник шеф в ДАНС или някой друг може да направи така, че самата служба да получи виртуален сигнал. На база на който сигнал вече да бъде дадена охрана на едно или друго политическо лице. Това е опасно за държавата. Добре, може би той има право на тази охрана, тъй като е все пак лидер на политическа партия. Няма. Тогава, когато я получи, не беше лидер на политическа партия. Но вече е. Вече е и пак няма право на тази охрана, освен ако няма заплаха срещу него. Ще ви дам пример. Христо Иванов, лидер на политическа партия, никога не е имал охрана от НСО. По-поносимо ли е ДПС като евентуален партньор в едно бъдещо управление след Пеевски?
Защото очевидно е, ако той направи нова партия, може би много малко са шансовете му да влезе в парламента. Ами аз мисля, че подценявате степента, в която ПСК има влияние върху българските избиратели. В тези райони, които са известни често с покупката на гласове. Ако ме разбирате правилно. И аз мисля, че този висок резултат на ДПС и усилието на ПСК води точно оттам. ДПС след ПСК предлагам да не бързаме, защото ние не знаем още какъв ще бъде финал в ДПС. Ако ДПС се освободи от Делян Пеевски и той наистина отиде в политическия канал, изхвърлен, където между другото му е мястото и това е безспорно, ще трябва да покаже наистина, че е променил практиките, които имаше в годините. Обръчите от фирми, обществените поръчки, мрежите от фирми в цялата страна, начина по който се случваха нещата. Между другото, аз не искам се бъркам по никакъв начин в работата на ДПС, но фактите са, че в момента от разговори с колеги ние стигаме до извода, че самия Пеевски опитва да упражнява натиск върху ключови лица, които застанаха на страната на Доган. По традиционния начин с папки, папки с информация за предишни грехове на тези хора. Това е стара практика в България. Да. Никой не се очудва от нея. Но искам да ви кажа и друго. Ако ДПС тези практики ги нямаше, никой нямаше в момента да се притеснява от това дали някой може да покаже за него една или друга папка. Както е при нас. Аз нямам притеснение дали някой някъде има папка за мене или за Христо Иванов, например, или за някой друг от колегите ми. Просто защото знам, че когато влизаш в тази роля, първото, което трябва да направиш, да си гарантираш, че никой никога под никаква форма не може да те изнудва. Тогава, когато си съгрешил, е трудно да се сърдиш на Пеевски, който е доста брутален в действията си, доста краен, че използва тези ресурси. Въпреки, че те са много далеч от всяко разбиране за нормално, защото това означава да използваш прокуратурата, да използваш службите, за да удариш един или друг опонент. В каква конфигурация ще се явите на изборите? В обединение Продължаваме промяната Демократична България или отивате самостоятелно? Трябва да се видим заедно по начина, по който сме в момента. Продължаваме промяната Демократична България. Това има ли съгласие от двете страни? Не сме водили специално такива разговори, но не виждам причина това да не се случи. Имаме своите различни виждания в рамките на коалицията, но с разговори ние би трябвало да ги изчистим. Основната причина е, че ние имаме обща кауза. Да, зад тези общи каузи стоят доста различни мнения как те да бъдат постигнати. И като различни формации, например и Да, България и ДСБ са десни политически формации, Продължаваме промяната е доста по-в центъра. Имаме различно виждане за подхода това се случи, но каузите са ни общи. Много е трудно с тези общи каузи ние се делим тогава, когато сме не толкова много и срещу себе си имаме тази машина. Тя е медийна, тя е институционална, тя е политическа и много мощна финансово-икономическа. Тогава, когато това е перфектна буря. В тази перфектна буря ние от един по-голям кораб да се отделим на две по-малки лодки, не съм убеден, че в момента е най-разумното нещо, което можем да направим. Имаме много работа за вършене, преди да минем към подобно разделение. Което не означава, че разговора вътре ние трябва да го спрем. Напротив, имаме доста неща за изговаряне заедно с колегите в Продължаваме промяната и това трябва да стане следващите седмици. Бихте ли участвали отново в кабинет с ГЕРБ? Не мога да ви дам отговор на този въпрос в момента. Тъй като, знаете, щеше ми много лесно да отговоря, ако бяхме 97 година, имахме 134 депутати. И ви казвам веднага не. Идва обаче съвсем друг момент и трябва да видим резултатите от изборите, за да можем да водим подобен разговор. Това, което мога да ви кажа обаче, е, че в никакъв случай, никога, както и до сега, ние няма да изневерим на принципите си. И хората, чиято подкрепа искаме на изборите, могат да са спокойни за това. Трябва да е ясно и нещо друго. Вероятността някоя от партиите да има повече от 121 гласа е нулева на този етап. От тази гледна точка ние трябва да разберем и вижте какво стана във Франция.
как се обединиха там срещу настъпващите крайно десни. Трябва да разберем, че има едни политици, една политическа сила или друга политическа сила, която може това, което го обещае на изборите и тези приоритети, за които се бори, наистина да ги отстоява. И тогава обществената група, която ги припознава, да подкрепи тази политическа сила, в случая ние. И хората може да са спокойни, че когато гласуват за нас, ние няма да се обърнем и просто да станем министри, за да усвояваме власт, да разделяме суфрата и баницата. Аз ще отидем там, за да си устояваме интересите, което не означава, че отиваме на тези избори да правим правителство с ГЕРБ. Ето, сега не направихме правителство с ГЕРБ. Не сме имали проблем да направим такова, но никой не му е хрумвало това нещо. Поради много причини. Най-очевидната от тях е, че всъщност ГЕРБ и ДПС, по-скоро ГЕРБ и Пеевски се оказаха едно и също нещо. И влиянието на Пеевски в ГЕРБ за нас придоби изключително сериозни притеснителни размери. То се оказа опасно въобще за обществото. И сега като технократ искам да ви попитам, кога ще влезем в еврозоната? Реалистичният срок е, теоретичният най-кратък е 1 юли 2025 година, а реалистичният 1 януари 2026. Реалността е, че към ноември месец, най-късно декември тази година, ние ще отговаряме на инфлационния критерий, с което ще отговаряме вече на всички възможни критерии за еврозоната. И се надявам, ако има нормално правителство, България наистина най-късно на 1 януари 26-та година да бъде част от еврозоната. Абсолютно постижимо е, включително ако малко се понапънем и се направят някои компромиси в Европа, е възможно и на 1 юли 25-та година България да бъде част от еврозоната. Ако няма правителство? Ако няма правителство, това ще бъде доста по-труден процес. И не трябва да се лъжим за това, включително по отношение на Шенген. Надявам се вече да има правителство след 7 избори. Знаете ли, не е нормално. Каквото и да си говорим, колкото и да сме разделени като общество, колкото да ни е трудно. Не е нормално ние да отидем 7 пъти на избори пред срочни парламентарни за 3 години и да не може да се намери някакъв компромис и някакво решение, така че да водим страната напред. Хората гласуват за нас, не да бъдем в опозиция. Те гласуват за нас, за да може страната да бъде управлявана. Никой не гласува едни политици да се изживяват като опозиционери и да кракат из Народното събрание. Хората виждат в партията, за която гласуват, своето бъдеще, своите мечти, те припознават себе си, те искат по-добро бъдеще за децата си, когато отиват и пускат бюлетината за конкретната партия. Включително и за нас, най-вече, надявам се. И тогава, когато ние 7 пъти не можем да сформираме кабинет, аргументирано между другото, е изключително притеснително за бъдещето на страната. Няма да станем по-щастливи след 8-те избори. Освен, че даваме стотици милиони всеки път за този вод. Ние ерозираме вярата в демократичните устои на страната. Това е огромен проблем. Дори не знаем какво ще последва след това. В един момент може да се окаже включително, че националистическите партии имат мнозинство в парламента. Тогава вече ние ще имаме много голям проблем, особено като страна част от Европейския съюз. Не се разбира много добре от част от хората. На едните избори сме жертва на това, че Певски си губил властта в съдебната система. На другите, че в някаква партия имало доста така, хора, които не са им били чужди корупционни практики, не им се влиза в затвора. Ами съжалявам, това е положението. Тази страна трябва да върви напред. Не може бъдещето на цялата страна да е подчинено на персоналното личностно оцеляване на един или друг политик, колкото и голям лидер да е той, колкото и време той да управлява. Не става. Имаме деца, всички искаме те да живеят по-добро място. Един ден ще имаме внуци, искаме и внуците ни да живеят на по-добро място. Така 35 искаме, години. Точно така. Ние искаме това, дето ние го изживяхме. Като започнем от 90-те години кризата, като започнем от прехода, мутренските времена, цялото това нещо, децата ни, внуците ни, те да го повтарят, нали? Това е смисъл и на политиката, това е смисъл и на нашето усилие да живеем в по-добра страна. И стигаме до странното усещане да се молим и се надяваме да стигнем в Румъния. И се надявам пък да хубаво да завършим с нещо по-оптимистично, вместо да искаме да стигаме Румъния, един ден румънците да искат да влязат в еврозоната като нас. Защото явно в Шенген ще влезем заедно. Благодаря ви за този разговор.